Уважаеми колеги, добър ден! Поздравявам организаторите на този семинар. Поздравявам Азербайджан за прецизно обмислените теми, които ще бъдат на нашето внимание днес през целия ден в три панела. И трите теми са добре обмислени и взаимно свързани и дискусията по тях ще ни даде възможност лесно да направим декларацията, която се очаква от нас в утрешния ден. Въпросът за опазването на човешкия капитал като основа за устойчиво развитие е стратегически въпрос. Повече от всякога се налага той да бъде дискутиран с цялото наше политическо и чисто човешко внимание, особено когато живеем в условия на потенциални конфликти и в условия на масова миграция. Като в фокус в този въпрос се събират и политическото, и социалното, и духовното. А ние всички тук знаем, че тези три проблема, взаимно свързани, могат да бъдат решени само когато знаем, че те минават през връзката между поколенията. И така, в програмата на Организацията на Обединените нации Цели за развитие на хилядолетието до 2030, Световната организация определя глобалното партньорство за устойчиво развитие като основна цел. В основата на програмата е човекът и достоинството на човешката личност. Програмата определя човека като единствения социален капитал, предназначен да опази земния свят в сложните взаимоотношения човек, Бог, природа. Ние, човеците, сме този съзидателен капитал, който ще понесе отговорността за встъпването в света, на света в нова фаза. В програмата, характеризирана като, цитирам, програма за благото и в полза на всички, край на цитата, нашият свят е описан така. Милиарди наши граждани продължават да живеят в бедност и са лишени от достоен живот. Увеличават се неравенствата. Съществуват огромни несъответствия във възможностите, богатството и властта. Насилственият екстремизъм, тероризма и свързаните с тях хуманитарни кризи, принудителното напускане на родните места и насилствената миграция на хора с заплахи могат да предизвикат обрат в напредъка, постигнат в областта на развитието през последните десетилетия. Нерядко нуждаещите се от закрила, вместо да срещнат човечност, се изправят пред непревземаеми крепости от бюрокрация. Те са нежелани. Заедно с вътрешните чужди, хората, които по една или друга причина мнозинството отделя и ограничава, бързо и успешно стават жертва на маргинализация. Следва почти сигурна криминализация. Друг път влизат с нечисти помисли и по-отделно или в групи, далече от човешкия разум, сеят смърт и разруха. Третият международен форум за интеркултурен диалог от месец май 2015 година в Баку беше фокусиран върху ценността на човешкия капитал за развиване на културата и за устойчивото развитие на обществото. Форумът показа, че в динамично и объркано историческо време като нашето, без споделеност на общочовешки ценности, сигурността е невъзможна. Показа, че разделението и желанието
основанието за диктат на една общност над друга и я обричат на безправие и маргинализация. А когато неравенствата, сегрегацията, дискриминацията излязат на преден план, общуването се заменя с стълкновения и се отваря път не за обмен на културни ценности в сигурна среда, а за несигурност и неблагополучие. Благополучие се постига от човешкия капитал, когато заедно напредва и се грижи за човека, за опазване на човешкото достоинство. Днес живеем в свят на невиждан прогрес и на натрупани планини от несметни богатства. За човека ние разписахме безчет права. Някои разполагат с почти безкрайна свобода и мобилност. Милиони обаче живеят в безправие и на ничия земя. Държави и общества сме силно взаимно свързани, но това понякога е източник за натиск и уязвимост. За жалост, все по-малко вярваме в силата на общото, на институциите, които ние сами сме си създали. Съперничества и вражди в света водят до несправедливост и тежки неравенства. Милиони са лишени от основни блага и водят недостойно човешко съществуване. Принудени са да напускат родните си места и въпреки очевидните опасности се впускат в масови преселения. Днес, уважаеми колеги, наблюдаваме разпад на държавността, корупция, радикализация и екстремизъм в плашещи мащаби. Дълбоки социални разломи отделят с пропаст малка част от обществото, наричаща себе си субект на властта. Групи и мрежи от лобита и структури са заели привилегировани позиции в обществото като центрове на политическа мощ, влияние и контрол. Дълбоките социални неравенства, алчността, отчуждението, хаосът и насилието са мощни катализатори на социално недоволство и кризи. Чувството за несигурност драматично нараства. На фона на още незатихнали огнища се предизвикват и появяват нови центрове на напрежение с изблици на нетърпимост и враждебност. Нараства политически мотивираното насилие. Заради отслабващите междучовешки връзки и отслабващата държавност, организирани престъпни групи все по-често налагат свои разбирания за ценности и за порядък. В техните представи и в техния инструментариум човекът се третира като вещ. Затова днес тук трябва да кажем, че първата отправна точка за защита на човешкия капитал е категорично да обединим усилията си за мир срещу войната. Филмът, който видяхме от нашите домакини в началото на днешния ден, в началото на нашия разговор, беше красноречиво доказателство за това. Където има война, където има насилие, където има неразбирателства, където горят пожарите на военните конфликти, не може да има устойчиво развитие. И затова с цялото си сърце пожелавам никога азербайджанския народ да не преживява това, което видяхме на кадрите в началото на тази конференция. Днес и в днешния ден не може военни въпроси да пренасяме в дипломацията, а точно обратното. Не може да има въпроси, които да се решават с война, с насилие и със смърт. Втората отправна точка, според мен, за защита на човешкия капитал е да обединим усилията си в борбата срещу модерното робство, трафика на хора. За закрила на жертвите от това потъпкващо достоинството на човешката личност престъпление, международната наказателно-правна общност е изработила множество документи.
конвенции, директиви, протоколи, механизми за подпомагане и финансова компенсация за пострадалите, каталози с права за закрила на децата и други. Създадени са десетки комисии и агенции. Срещу законодателните усилия и многобройните структурни реформи обаче стои убийствена статистика. По данни от доклада на Европейската комисия до Европейския парламент и съвета относно напредъка в борбата с трафика на хора от 19 май 2016 за периода 2013-2014 година регистрираните жертви на трафик в Европейския съюз са 15 846, а присъдите за трафик 3129. Данните показват, че по-малко от половината от жертвите са потърсили официално съдействие от полицията. Поне 15% от жертвите са деца. С тях се злоупотребява сексуално. Подложени са на трудова експлоатация чрез просия, джебчийство и проституция. В някои случаи трафикът на деца е с цел търговия с органи. Децата са обект на продажба преди да са родени, а 76% от жертвите са жени, като преобладаващият им брой са в младежка възраст. Трафикът на хора лишава човешките същества от свободна воля. Спрямо тях се упражняват права на собственост. Трафикът на хора е част от големия въпрос за всеобщия прогрес и за оцеляването на човечеството в мир чрез запазване на човешкия капитал. На неговите живот, здраве, неприкосновеност, свобода и достоинство. Лишаването на човека от неговите социални характеристики е равносилно на превръщането му в вещ, а това е робство, което унищожава човешкия капитал. Третата отправна точка за защита на човешкия капитал и за бъдещото преустройство на сегашния свят, която бих искала да споделя с вас, уважаеми колеги, това е интеркултурният диалог. В ценностната основа на този диалог неизменно стои нравствеността, неприкосновена територия на безкористност, откритост, отговорност и почтеност към другите човешки същества. Интеркултурният диалог е възможен не по волята на правно-политически разпоредби, не чрез заплахи и насилие, а единствено по волята на нашите човешки подбуди и съвести, които трябва да са хуманно обагрени. Новият модел на интеркултурен диалог трябва да е следствие от мощен социално-икономически напредък, от повишаване на жизнения стандарт на хората, от солидни гаранции за защита на човешкия капитал. Мое дълбоко убеждение е, че споделената култура е споделена сигурност в името на опазване на човешкия капитал и отказът от диалог е отказ от признаване на общочовешки ценности, отказ от бъдеще. Отговорността на политическите елити днес е висока. Не всеки обаче може да я носи. Необходимостта от ново политическо лидерство е повече от очевидна. Нужни са общи действия между държавата, гражданското общество и различните конфесии. Нужни са надеждни мерки за защита на децата и другите уязвими групи във всички сфери на обществено-политическия и духовния живот. Образование, здравеопазване, изкуство, култура, спорт, както и ефективни политики по темата правосъдие за деца. Нуждаем се от общи хуманни начинания, без лицемерие, без демагогия. Нуждаем се от правосъдие в защита на човешкото достоинство, от управление в името на по
по-добра социална сплотеност, от уважение и разбирателство между етноси, култури и религии, от укрепване на духовното, което е коректив на политическото във всички исторически периоди. От нас, политиците, хората очакват да се побратимим с истината и да властваме по правила в стремежа за овладяване на природата в името на човека и на самата природа. Толкова е хубаво, че на такива форуми, като днешния, можем да споделим всичко това, осмисляйки дълбоко и просветено, примерно, думите на старозаветния псалмописец, който ето какво казва в Псалом 8 от Стария Завет за предназначението на света и за нашето място в него. Той пита: «Що е човек, да го помниш, и син човечески да го спохождаш? Понизил си го с малко нещо спрямо ангелите, със слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел над делата на твоите ръце и всичко си покорил под нозете му». Повече едва ли бих могла да кажа. За мен, уважаеми колеги, уважаеми домакини, е чест да присъствам с вас, да се присъединя към вас на този форум и да споделя моя опит, както и заедно да изпратим мъдри послания за човека, за хуманността и за отговорността ни за общото бъдеще. Благодаря ви много за вашето внимание.